Здравейте, добри хора! И този петък ще останем верни на себе си и ще ви покажем какво правихме през изминалата седмица. Вижте как гласувахме, една наша много любима рецепта, колко орехи набрахме от нашите дървета и какво друго ни се случи. Радваме се, че имам възможност да споделяме с вас. Благодарим ви за коментарите, за доброто отношение. Благодарим и за това, че ни подкрепяте, че харесвате нашите видеа и че се абонирате за канала ни. Това за вас може да не означава нищо, но за нас означава много. Така че продължавайте да го правите. Всичко хубаво и приятно гледане! Здравейте, приятели! Днес е неделя, ден за избор и ние отиваме да гласуваме. Междувременно ще върнем и стълбата, която взехме от един много добър наш съсед. Искам да ви споделим нещо. Бяхме ви казали, че имаме мишки в къщи. Като се върнахме от София, забелязахме една мишка умряла. Аз мислех, че са много, но се оказа, че само едно същество от този вид може да ни докара до лека, как да го кажа, не знам, много силен стрес и лека параноя. 2 дни, като се прибрахме, се събуждах през нощта да проверявам дали има някакви звукове от мишки. И слава Богу, нямаше такива. Цър-цър. И след 3-я ден вече се спим спокойно. Какво да ви кажа? Много са гадни тия същества. Аз толкова не съм се радвала на животно хванато в капан, не знам от кога. Но предизвикват супер много стрес и това е един от проблемите на живота на село. Много се надявам повече да не се сблъскаме с този проблем, но съм сигурна, че все някога ще го имаме, нали? Ако не пускаме котките вътре. А котките не ги пускаме вътре, защото докато съм бременна, знам, че има бактерия, която... те ядат мишки и всякакви други животни. Има бактерия, която може да повлияе лошо на плода и на малки дечица. Така че, въпреки че са супер сладички, много ги обичаме, си ги гледаме навън за сега. И така, това е от нас. След малко ще гласуваме, ще ви покажем кадри от там. И после, ще видите какво ще правим с ореха. До скоро! 4 години Лора не ми така и не ми купи една стълба. Но нали съседа има за какво ти купувам? Да, не разнася. Нали таман разходка ще идем да гласуваме? Да, това е моите рамене. Кажи, мамо! Здравей! Здравей! Виж, сега правим баланс. Да. Така балансира. Както сутринта с лъжичката. Включване директно от избирателната комисия. Име Хало. Дадоха своя вод. Да, дадено ни е право. Ще се възползваме. Да, гласувайте, защото ние определяме съдбата си. Не само с ежедневните си постъпки, но и с тези избори, които правим. Да, ситуацията е доста тега в България, но няма да коментираме. Ще останем политически неутрални, така да се каже. И се надяваме да имаме по-добро бъдеще. Ние и децата ни. Няма войни около нас, няма смърт, така че... да ходим вече да си работим. Ласко. Искам да ви покажа една моя много любима рецепта. Става въпрос за овчарски пай с гъби и леща. Сега, това, което ще направя, до сега рязах морковите, лука, гъбите. Тук съм си подготвила магданоз и чесън за след малко. И сега ще ви покажа как се приготвя. Слагам малко олио в тенджерата. И сега ще добавя морковите и лука. Това, което съм направила предварително,
са едни сварени картофи, които ще ги обеля и ще ги нарежа на купчета. Сега, след като са запържили зеленчуците, добавям и тези гъби. Може да ползвате всякакви гъби. Кладница, манатарка, челядинки. В този случай ползвам най-обикновена кралска печурка, понеже в момента нямаме достъп до много видове гъби. Опа! След като гъбите се пуснат водичката, това, което правя е да сипя вътре предварително сварената леща. По принцип може да се сложи и сурова леща, но отнема повече време. Затова аз си ги смесвам тук сега, след като леща е готова. Ще добавя малко водичка и ще добавя едно доматено пюре. Както малко по-късно ще добавя мащерка, сол, може малко риган, общо взето на вкус, който предпочитате. Може би сте забелязали, че аз черен пипер не употребявам и честно казано въобще не ми липсва. Доста време готвя изцяло без черен пипер. Добавям доматено пюре. Малко рига и малко мащърка. Добавих малко ядково мляко, сол, чесън и сега добавям и този магдanoz, като ще оставя малко отгоре за окраса после. И е време да сглобя двата компонента от това ястие. За целта ми трябва една тава. И сега ще видите как точно се прави овчарския пай. Вземем една тава. В нея изсипвам лещата. Готова фурната ми е предварително загрята на 180 или 200 градуса по желание. Разтивам хубаво сместа. И отгоре покривам с слой картофи. Изглежда крайният резултат и сега слагам във фурната за половин час на 200 градуса. Може и малко по-рано да стане, но като се запече и горния слой. Ето това е крайният резултат. Леща с картофи, гъбки и ухае и е много вкусно. Мама, помниш ли язовира, дето идвахме и имаше големи лебеди. Решихме да заведем нашите приятели гости до язовира, да видят бебетата лебеди. Лазарче, дам. Хайде! Тук ти пише името? Л-А-З-А-Р. Дай.
Само, че е хлъзгал. Риба ли има тук? Там са лебедите, не знам дали ги виждате. Те са още сивички, защото са манички. Обаче ще станат като пораснат големи бели. Не видиш как буде. Трябва да внимаваме, когато има такива. Преди това може да е, знаеш какво може да е? Това е тия. Трънка точно. Баш ти е трънка. Баш ти е трънка това. Еги е тук трънка. От трънта на глок. Знаеш какво означава това? От трънта на глок. Че е по-висок. Трънка, капсна мускулна трънка. Това е бряст. Виж това дървата, това е много специфична кора. Гониш мечтите, знаеш какво искаш. Българина оцелява всяка ситуация. Да. Това ако сега ти западняк, ти знаеш, Германия, няма как да го тръгне да го прави това нещо. Мама папарак. Така ще е в дърво. Много готино, нали? Да. Харесва ли ви тук? Там дърво. Харесва ли? Иджай, Боже. Така ли? Вие в тази стая ли ще спите? Иджай, Боже. Що ти харесва тази стая? Боже. Заради това е заради дървото. Нали? Боже. Заради дървото. Нали? Много готино. Сигурно се чудите кога ще спрем да ви показваме как береме разни работи. Истината е, че нашата концепция за живот е въобще да не спираме да береме разни работи. Сега ще береме ореха и да се надяваме. Вече скоро ще почнем да берем салатки. Ореха няма да го береме, а ще го отдрусаме едно хубаво и след това ще ги съберем орехчицата. Старите хора знам, че орехът трябва да бъде бит, за да ражда. Ама, ела насам. Ела, ладърте, ела да не те удари някой орех по глава. Опа. Гледай тата си какво прави. Тати, бой! Я кажи бой! Ти го дръсаш този орех както не знам какво. Дъртко за млада върба. Само да ли ти изпочупа покривите, не? Да. Май първо трябваше ореха да дръсаш, тогава покривите да правиш. Може и така да е. Се научат дори.
Кози хрупкаш. Кози хрупкаш. Орехчета. И ти ли стат като татко с големия прата? Опа, бой! Дечко, айде да събираме орехчета, мама, ела. Ела да виж какво ще правим сега. Виж, вземаме орехчето и го слагаме тук в щайгата при другите. Хайде, мама. Вземаме орехчето и го слагаме в щайгата при другите. Хайде, ето тук. Вземаме орехчето и го слагаме в щайгата при другите. 1, 2, 3, 4, 5. Дай па. Слагай. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. То така, вече започна доста рано да се стъмва. С моя помощник събрахме каквото успяхме. Една касетка вътре, една количка и още една касетка навън. Обаче сега ще преустановим дейността и ще ходим вътре да си играем на сето. Какво имаш? Орехче ли имаш? Имаш пепел. Имаш пръст. Ето така. Идеята на Лора да използваме греблото за листа беше добра. До сега не го бяхме правили. И просто събираме на купчи на всичките листа. Дигаме горната част, отдолу остават орехите. И само ги събираме. Това е доста ефективно. След това и листата са ни събрани. Ако забелязвате, тук вече всичко е чисто. Няма ги дървата. Метода, по който ги цепа на метровки, след това ги режа на циркуляра, доста ефективен. Може би за 4 дни и по 2-3 часа ги почистих всичките дърва. Така че до скоро. Ние с ласката се прибираме за сега. Айде! Между другото, пропуснах да ви споделя, че тази година е доста слаба на орехи. Аз го поучуках, има може би още, сигурно ще има за още една касетка, но ние имаме 5 ореха в двора. Ето тук има един, ето там отзад има един. Ето там имаме още един и там до къщата имаме още един. И от тези 5 ореха, сравнително големи, много вкусни и много хубави, само един даде плод. Другите някакси останаха, почерняват и не се обелва самата ядка и се развалят. Не знам каква е причината. Ако имате идея каква е причината, моля да споделите с нас. Но въпреки всичко сме благодарни за това, че пак ще имаме какво да хрупаме зимата. Ще имаме орехчета за зимата, нали? Да, ще имаме. И сме благодарни за което. Айде да се прибираме при мама. Малко е тъмничко, обаче реших сега да се заема с поставянето на тези красиви принтове. Нашата приятелка в рамки. Взехме си рамки и сега ще избера, тази и тази ще са в тази стая. А пък тази ще е в коридора. Тази още не знаем, но някъде в нея ще я сложим. И тази ще оставим. Може би,
Какво ще кажеш, Любов, да подарим тази на някоя? Къщата? Не, тази. Да. Съгласен съм. Някой от всички коментирали това видео да спечели този принт. Добра идея. Тя... Сега ми храни. Таймчето ни остави няколко. Да, Татяна ни остави няколко принта. няколко за подарък. И ти добре си се сетила да подарим няколко. Ами да, много е красива, мен много ми хареса. Но пък да, ще споделим с някой от вас. Така че очакваме да коментирате. И в следващата седмица ще изтеглим някой печеливш. Както вчера ви показах, подготвих картините в рамките, а пък днес Халил ще ми помогна да ги закачим. Той ще ги закачи. Очевидно. Помагам. Много красиво. Как се разкраси тази стена? Да. Друго си да имаш малко изкуство на коридора. Много красиво. А пък аз ще ви споделя отдолу линк към страницата на Татяна Козарева, където може да се харесате и други нейни картини или принтове. И не забравяйте да коментирате, за да спечелите едната картина, която ни остана. Доста по-приятно стана този цвет. Калин от независимия фестивал на семената, този, който се организира край Елин Пелин, и беше дал семе от сурго с уговорката да го размножим. И сега е време да обереме нашето сурго. Не знам точно как се използва сургото, обаче станаха много хубави класове. Сега моят помощник идва с количката и с количката да свършим работа. Оп, внимавай! Браво, шофьоре! Давай! Шофьор на РК1. Идвай да вършим работа сега. Хайде! Калин ни беше дал едно пакетче с семена, може би ето толкова. И сега имаме цяла кофа с семена от сурго. Ако някой от вас знае за какво се ползва сургото, може да ни споделите. А иначе най-малкото, което направихме, размножихме семето. И реално вече може да се посее по-голямо количество. Какво правите с Неделче? Играете ли си?
Да? Милички, виж как ти се радва Неделче. Я го га... Я го га... Неделчо! Неделчо! Гавкай го! Неделчо! Ти си искаш шипката, не? Тарададам. Нека бъде светлина, нека има деца. Какво правиш, майсторе? Реших, че ще сложа още една допълнителна лампа в мазето, защото доскоро не се виждаше от тази страна. Тоест искаш да ме кажеш, сега вече ще виждам какво вземам. Да. А няма да го карам по спомени. Супер. Много благодаря. Много мило. Ай! Да си чайник. Ми е супер, бе. Ето тук пуснах още. Ягле. То верно се вижда всичко. Браво. Браво! Дай си на ръката. Харесва ли? Много ме хареса. Браво. Посредачка. Кажи, мамо. Виж, вече не е тъмно в мазето. Да? Какво ще кажеш за край на това видео? На нашите Благодарим ви, че бяхте с нас. Благодарим ви, че се доверявате на желанието ни да направим вашето ежедневие малко по-цветно и забавно. Обичайте се и бъдете здрави. И гласувайте за себе си винаги. Взимай банани, дайте. Чао, чао! Чао, Мама, чао. кажи чао, Я кажи чао. чао, чао. Хайде, махай. Кажи чао, чао. Махни.